Господин председател, ще помоля да имам възможността да направя дуплика към репликата на господин Василев, защото мисля, че беше фактологическа неточност в неговата реплика, че съм казал Обществения съвет са некомпетентни. Не, аз твърдях, че са защитавали различни концепции, дори един и същи представител в едно и също предаване е защитавал противоположни концепции. Това съм го казал, би трябвало да го има в стенограмата, можете да го проверите. Докато към господин Божанов, аз вас ви разбирам и всичко е много добре, но примерно, действителни гласове, които са стигнали до Централната избирателна комисия и които не са част от изборните резултати. Твърдя, че са факт. Аз до ден днешен не чух господин Димитров, Обществения съвет, който осъществява надзор, да е казал нещо, че данни, действителни гласове, стигнали до Централната избирателна комисия, не са в базата данни на Централната избирателна комисия и не са част от изборните резултати. Е, това е голям проблем. За какво не е такъв Обществен съвет и за кой процес е нужен този Обществен съвет, когато действителни гласове, стигнали до Централната избирателна комисия, не са в базата данни. Нали правим избори, за да отчитаме гласовете? Когато гласовете не са отчетени, оттам нататък каква дейност друга може да осъществява този Обществен съвет? Ето това ми е идеята на мене. Като ще има контрол, като ще има надзор, да има и съответната отговорност изобщо в поведението си. Защото аз разбирам, че има само консултативни функции, но по коя дейност е консултирала ЦИК от една страна, защото аз не знам едно становище да е прието от ЦИК или обратното, с коя критика е допренесла за правилното отчитане на действителните гласове, защото не чух. Когато не бяха отчетени действителни гласове от ЦИК, там някой да е говорил. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Карадея. Трета реплика. Заповядайте, господин Василев.